Днес ви взимам с мен в магазина за най-нестандартните подаръци. Точно в сърцето на Варна се намира магазинът, който винаги спасява положението, когато нямате идея за готин подарък, независимо от повода. Хайде сега да ви заведа до него и да разгледаме част от супер готините неща, които продават. Моята малка тайна е, че когато спешно ми трябва подаръка, нямам нито време, нито идеи, влизам в магазин Шантавое и те винаги спасяват положението. Някои от вас ги познават от квиз вечерите в Flames Bar, където отборите получават награди от Шантавое, а днес ще ви покажа какви други штури подаръци се крият там. Първо ще ви покажа някои от техните авторски продукти. Малко след като се запознах с екипа на магазина Шантавое, осъзнах, че един от най-интересните подаръци, които съм получавала през живота си, е именно техен авторски подарък. 100 неща за правене в България. За хората като мен, които обичат да пътуват, тези скреч карти, които те имат, са наистина страхотен подарък, който гарантирано не само ще зарадва получателя, но и ще го развълнува. И нещо вълнуващо за половинките ви. Много подходящ подарък и за моментско. Подарявала съм го. Дори не мога да започна да ви описвам точно колко огромен е избор от подаръци в Шантавое. Просто трябва да го посетите на място или в сайта им, за да си представите. Но това, което мога да кажа със сигурност, е, че ще откриете идеи за подаръци за всички възрасти и всички поводи. Ако искате да се отличите с нестандартен и запомнящ се подарък, посетете магазин Шантавое на улица Братя Шкорпио, 29 град Варна, или просто посетете техния сайт и поръчайте с бърза и удобна доставка до всяка точка на България.